си пропуснал голямото разнообразие от звезден блясък и смях, изненадващи обрати, познанието, любовта и доброто в програмата на BTV. Можеш да ги намериш на BTV Plus BG. До 30 дни след ефир. За бъдещето на България Славка дигна държавата на ногти. Всички ергени отиват за там. Да се намери крана! Правиш нова сексуална революция, ма! Това е сатаната! Извиркнете го! Хайде, бе, кога гледате! Законът се приема на първо четене. Столичани в повече. 10 лева, 10 лева. Машина за пари! Сряда от 21:30. Сега! По BTV. Умря! Живи, ти казах! Тази събота Мармалат пее и играе до припадък. Гостуват ни поп-певицата Тита Той малко страшен си изглежда, твоя приятел. Страшен? и актьорът Евгений Будинов. Много ти е хубава жената, бе, Евгений. Правил съм кастинги. Върляме гости и техните гости в океан от любопитни въпроси. Аз всъщност се познавам с този човек. Стига, бе. В Чикаго ли живее? Чикаго, да. И аз съм се срещал с него. Мармалат, мъже срещу жени. Събота, 4 след обяд. F5. Тръпката е навсякъде. F5. Тръпката е навсякъде. Сряда сутрин, тази сутрин. Вижте темите в предаването. Ще има ли наказание след смъртта на 15-годишно дете в Сливенска болница? Ромски звезди във факултета наживо ще се включи ли шоу-бизнесът в кампанията за вакциниране срещу COVID-19? Необичайна изложба в педиатрията, как актьорът Владимир Карамазов дари парите от фотографиите си за нова апаратура. Ще оспорва ли Артекс решението на ДНСК за повторното спиране на строежа Златен век? Студиото архитект Пламен Мирянов. Какво е да се разцепи къщата ти, разказват собствениците на сграда в Пловдив, която пострада заради съседен изкоп. Гледайте тази сутрин с мен, Биляна Гавазова. И с мен Златимир Йочев. Започваме точно в 6.